го нашият герой. Гандалф се казва той, умее мисли да чете, но винаги токът го тресе. Нашият герой мисли чете той, тока го тресе, но това не ще го спре. Добряк е по душа, вярва в любовта. Домът му пълен е с мигранти, даже има и камила с обеци. Нашият герой мисли, че де той, тока го тресе, но това не ще го спре. Приятел с капитана беше, нищо, че той се му крещеше. Както и да изглежда отстрани, в мислите си капитана го цени. За сестра си той искаше да го сгоди. Нашият герой мисли, че не той, тока го тресе, но това не ще го спре. Тайно в щаб-квартирата дядо му уж деменция, е на глупостта му превенция. Съветва го и учи как всичко ще се случи. А с пощата закъсняла неочаквано и любовта го овенчала. Нашият герой мисли, че де той, тока го тресе, но това не ще го спре. Срещата първа срамежлива беше, но на всеки силно сърцето трептеше. Щом хвана неговата бойна пръчка, тя пламна силно любовта. Нашият герой мисли, че де той, тока го тресе, но това не ще го спре. Злодея яви се обаче решен от героя да се отърве. Дамата му взе той в плен и живота на брат и отне. Героят беше сломен и тръгна си в този ден. Дядо му обаче успя да го спре, ябълката с кората трябва да изяде. Нашият герой мисли, че де той, тока го тресе, но това не ще го спре. Дядо му обаче успя да го спре, ябълката с кората трябва да изяде. Нашият герой мисли, че де той, тока го тресе, но това не ще го спре. И върна се героят устремен, девойката от злодея да спаси. В битка епична го срази. Миро гледа му